Стоян Цветкашки, избрахме тази вечер да разгледаме две от неговите поредици, а именно романите Тангра и Ятаган и меч. Но кажете ми как се представя такъв автор? Как се представя такова творчество? Да се призная, не знам откъде да започна и какво да ви разкажа, като то няма как да се прескочи страница. Дълго мислих и накрая реших. Ще дадем думата на самия автор. Та кой би могъл по-добре от самия писател да разкаже за творчеството си? Кой би могъл с по-голяма обич да представи духовните си рожби? Това може да направи най-добре този, от чиято душа са излезли всички тези книги. Стоян Цветкашки. А ние с господин Кожухаров само ще му задаваме въпроси и ще направляваме мисълта му към посоката, която предварително сме избрали да следваме. Бих желал най-напред да разкрия откъде идва малко странният псевдоним на Стоян Цветкашки. Токораз Исто. Той самият се определя като, внимавайте сега, този, който разказва истории. И погледнете сега първите срички. Този, който разказва раз, истории, исто. И така, този, който разказва истории, Токораз Исто. Така че, вземайки началните срички, се получава наистина този странен псевдоним. А сега преминаваме към разглеждането на книгите. Всеки, който смята себе си за поне малко духовен, трябва да се отдаде на романа Тангра. Тази книга е от онези, които не се четат с очи, а с душа. Енергията е толкова силна, че се усещаш как се влива в тялото. Поглъщате и те води. И те води господин Исто. И те води господин Исто. Обръщам се вече към него. Или вече можем да кажем господин Цветкашки. Разкажете на сценографските ви почитатели откъде дойде вашата любов към дедите ни и защо решихте духовността, която извира от вас, да я облечете точно в история. Заповядайте.